Тежък пътен инцидент е станал снощи във Врачанско. Всичко се случило около 18 часа на пътя между селата Сираково и Рогозен, когато лек автомобил се забил в ремаркето на движещата се пред него моторна фреза. От силния удар 70-годишният мъж буквално излетял от земеделската машина и починал на място. Той се е прибирал от фермата в Сираково, където работил. Работодателят му е шокиран от случилото се. Човек е от Рогозен, от съседното село. Той си тръгна по светло. Едва беше тяло да се здрачава. И след като е преминал линията, не мога викам, междата между Сираково и Рогозен, го е настигнал някаква кола. И на мен ми се обадиха час и половина след това. Ходих до там, но полиция не му посна. Ето обадихме се на близките му. Здрав, прав човек, със съзнание, с всичко. Той беше като пазач, повече ми е седал сега тук. Аз съм бали, съм ходил на местото на катастрофата и съм бил плътно в десно. Сега това с каква скорост е карал, пиян ли е бил, другиран ли е, не мога да ви кажа. За да не го види. Значи ние от Събаля сме в шок. Направо сме в шок. Аз се очаквам да се появи от некъде. Шофьорът на колата избягал от мястото на престъплението, съобщиха от полицията. По-късно обаче се е върнал, но с друга кола. Пробите за алкохол и наркотици са отрицателни, а по случая е образувано досъдебно производство.